Всичко е готово. Да тръгваме. Съжалявам, късно ли звъня. Просто пак не мога да заспя. Затвори, ако до тебе спи. Завийте наляво. Някой, който ще ме замени. След 200 метра завийте наляво. Да не чувствам глад. Часовника Завийте ми наляво. върви назад. Имам нужда да се нараня. След 200 метра завийте наляво. Завийте наляво. След 200 метра завийте надясно. Завийте надясно. Някой като мен не можеш да опазиш. Дали си като мен, защото аз се скитам. Продължете направо. Защо те питах, просто питам. Снимките ни да си изтривала, до други мъже да си заспивала. След 200 метра завийте наляво. Защо още не си ми затворила? Завийте наляво. Часовника дали върви назад? И ти ли искаш да се нараниш? И не можеш да заспиш. Искам да те питам как мога да обичам пак. И ти ли като мен? Ти ли като мен изстиваш? И ти ли като мен се мразиш, че някой като мен не можеш да опазиш? Дали си като Кръговото излезте през третия изход. Защо те питах, просто питам. И ти ли като мен се чудиш, защо до някой друг се будиш? И ти ли като мен се псуваш, че някой Дръжте вдясно. И ти ли като мен се чудиш, защо до някой друг се будиш? И ти ли като мен се псуваш, че някой друг целуваш? И ти ли като мен умираш? И ти ли като мен не заспиваш? И ти ли като мен изстиваш? И ти ли като мен се мразиш, че някой като мен не можеш да опазиш? Дали си като мен, защото аз се скитам? Защо те питах, просто питам. Аз съм тоя тип, който слиза от колата като вип, който пие на рулетка и без чип, който без да те докосва прави бип. Мама каза, че изглеждам като 5 милиона лева. Мама сигурно е права. Мама каза да излизам често, нека да ме гледат. Мама сигурно е права. Питам огледалото, това аз ли съм бе? Това аз ли съм бе? Това аз ли съм бе? Може би не върви така да говоря за мен. Ако ти си против това, това е твоя проблем. Хем съм смотан, хем съм готин. Връщаме ви назад към
ще те напусне. Ей, тот го каза да се пазя от типа жени, дето мерят профила, не сърцето. И той ме научи да и спирачки, като засиля се към злото тресачки. След 200 метра завийте надясно. За тебе каза, хвани си патене лебед. Завийте надясно. Нямаш ли пари? Тя ще те напусне. Достигнахте целта.